да направим малко ревю на колата. Така, тук са новите светлини с 4 или с 8 с тия чупките, които са. Значи на старата C-класа преди фейслифта фаровете бяха само така отгоре, но в момента има тия чупките отгоре. Малко не се вижда, ама иначе така се вижда, примерно, като я гледаш отстрани. Отдалече се вижда, нали, само от тия горните вежди. Така, авангард модел. Това е същата като E-класта нашата. Значи решетката е същата, това е авангард изпълнението. Джантите са интересни, между другото, такива алуминиеви джанти, такова високо полирани са и това. В смисъл от новия тип джанти с черно, където са, нали. Това са възможно най-новия вид джантори. Насякъде с такива, с тия алуминиевите, с тия, как се казва, цир елементи, как се казва на немски. Ама това е осветено тук Mercedes-Benz, където пише кожа, аз казах, нали? И е компактна такава, де. Малко се вижда, че не е толкова високо качествена, както е класта, нали? В смисъл, вижда се, че малко по-ефтин джоска, малко по-малко е количката, нали? Ама някакси всичко работи много такова, много готино. В смисъл е компактна и вратата примерно затваря супер лекичко, не е като B-класта. B-класта е напълно дърво, примерно. Отзаде си има седалки, 2 седалки. Има си тук въздухоотвод. На B-класта няма, разбира се, въздухоотвод. Да.